Разказът Косачи е любимия разказ на Елин Пелин. Той го е преправял няколко пъти, докато го оставил при това положение. Чуйте го сега. Падна чудна лятна нощ, прохладна и свежа. Безкрайното тракийско поле потъна в мрака, сякаш изчезна и се предаде на дълбока почивка под монотонния напев на жаби и щурци. Мир и ведрина повее от дълбокото звездно небе, земята отвори страстните си гърди и замря в наслада. Марица тихо подлиснуваше мътните си води, пълни с удавници, и с лениво спокойствие се ширеше между тъмните брегове, обраснали с върби и ракитак. Влага и хладнина лъхаше из тайнствените й недра. От ливадите край нея се обади ясен мъжки глас и потъна в тишината. Андрея! Андрея! Ида! Ида! Отзова се друг отдалече. След малко светна огън. Бухнаха игриви пламъци. В тяхната слаба светлина, която се поглъщаше от околния мрак, се мярнаха хора. Това бяха 5 селяни от загорските краища, дошли с коси на рамо да търсят работа в далечна Тракия, дето тревите зреят по-рано. Лазо, сух слабичък момък, беше приклекнал до огъня и потъкваше съчките. Другите увити хеморлуци бяха налягали около огъня, уморени гледаха играта на пламъка и мълчаха. Най-старият от тях, 50 годишен мъж, беше подпрял глава на жилестата си, гола до лакът ръка, тъмно бляскава като желязо, и пушеше замечтан. Срещу него лежеше Благолажът. Той постоянно шаваше и се мъчеше да скрие краката си под късия ямурлук. Русите му чорлави мустаци взимаха половината от лицето му. Под големите му гъсти вежди играеха хитри и умни очи. Какво замълча, Благолаж? Карай де, каза му Лазо, който трупна съчки на огъня и легна. Благолажът поглади бялото маниче, което лежеше пред него на купче, шавна още веднъж и почна. Едно време в някое си царство имало една царска дъщеря. Тя била хубава, хубава, друга като нея нямало. Косата й се влачала по дири като копринена река и лъщяла като злато. Очите й били черни като тая нощ и всеки, който поглеждала, умирал от любов по нея. Ей, въздъхна Лазо. Мълчи, обадиха си другите. Много лъже, рече Лазо. Благолажът го погледна право в очите. Това е приказка, бе, хлапе. Бабини деветини, измислици, рече Лазо и някак нерешително и плахо се озърна в тъмнината, дето на няколко крачки от тях спокойно чопкаше из ракитака черният силует на магарето. Това е приказка, разбираш ли, рече твърдо Благолажът и настави. Защо ти е истината? Да взема да ти разправям, да речем, за дрипавите гащи на дядо Тодор, или за смачканата калимавка на дядо Поп, или да ти разправям за нас голи голтаци, дето сме тръгнали с коси на рамо и с просеник в турбата, да бием път по цяла седмица до Тракия на коситба? Всичко това, приятелю, е истина. Ама защо ти е тая пуста истина? Ами, тия чудновати работи, дето ми ги разправяш, защо ми са? Отговори Лазо. Чудновати, но хубави. Слушаш и се забравяш. И тук виж, че чудноватото почва да ти се чини истина, потънеш в него и отидеш. Затова има приказки. Затова са ги хората измислили. И песните са за това. Да те измъкнат от истината, за да разбереш, че си човек. Благолажът продължи. Тая царска дъщеря била, знаете, огън. 3 пъти се женила тя за 3 царски синове и 3 още първата вечер умирали в ръцете й, задушени от вълните на косата й. С самодивските си целувки тя като усойница змия изсмуквала из устата им кърви, алени кърви и ги пила. Последните думи Благолажът произнесе остро и с стиснати челюсти, сякаш заби нож. Слушателите отговаряха на този удар със страстни възклицания. Едно продължително и тежко сумтене неволно издадаха гърдите. Лазо удари си умрух земята и изпъшка.
Бре, вещицата! Унесени от приказката, другарите му дадоха знак да мълчи. После пламенно настоя Лазо. Какво повече от това, рече Благолажът спокойно. Вещица, въздъхна пак Лазо. Ей, Благолаж, приел бих такава смърт, казвам ти. Приел бих. Ти това? Да видя, па да не повярвам, рече един от другарите му и като потъкна огъня, почна тънко и крекливо да се смее. И твоята Пенка има златна коса, пък ти си още жив? Друго е моята Пенка. Тя за това и остави, да си дошъл чак тука. И тебе ти е мъртво сърцето, приятелю. Няма месец от как се вземахте, а ти се насити и остави, отговори Стамо, който досега мълчеше и мислеше нещо. Той имаше суров поглед и неподвижно лице, по което светлината от огъня играеше като по камък. Гласът му беше тежък и грапав. То си е моя работа, отговори Лазо глухо и преглътна гласа си. И нейна работа ще е да си намери друг, ако не си я намерила досега, рече пак Стамо. Да не вярваш, отговори някак плахо Лазо, жегнат от смътна догадка. Настъпи продължително мълчание. Последните пламъци на догорелите вече главни трепкаха над огъня бързо и безсилно, току да угаснат. Далеч не да се вдигна тънък писък, като жален стон на някоя поразена от куршум душа. Вдигна се високо и зловещо и сякаш ударен обесния купол падна в тайствените води на Марица, удави се и умря. Косачите се спогледаха плахо. Очите им се питаха. Благолажът дигна тайствено пръст, услуша се дълго и рече. Кокомявка е. В ракитака неспокойно задрънка тъпото клопатарче на подплашеното магаре. Маничето скочи и прилая срещу мрака. Тайнствената нощна тишина стана някак зловеща. Лазо въздъхна дълбоко. Въздиша и момче. Има защо. Млада булка си оставил. Обади се закачливо и хитро Благолажът и заговори пак с езика на приказките си. Буйна е младежката кръв, момчета. Не дейте се чуди, че излизат неверни млади невести, оставени от юнаците си. Знаете ли какво бе казал калугерът Михаил, кога бе хвърлял брадата и килимавката? Това, дето ми е на главата, мога да сваля, но това, дето ми е на сърцето, не мога да извадя. Проклето сърце, такава му е пустата направа. За Пенка това е лесно. Тя има стари любовници. Обади се Стамо и се изтегна. Пък и бива си я, каза лукаво друг. Лазо пак погледна в тъмнината плахо. Каменните Стамови думи го удариха в сърцето. Огънят угасна. Стана тъмно. Дружината замълча. Една звезда се совна и проряза небето с огнена черта. Някой сиромах предаде дух, проговори Лазо. Я някоя млада булка се предаде други му, рече неподвижно Благолажът и се попита. Лазо, ти чул ли си песента за невярната булка Стояница? Тя не е чудновата като приказките. Искаш ли да я изпея? Все едно, като сте такива магарета, рече Лазо. Веднага в тъмнината се поде гъст, сладък, треперлив глас и заизвива тъжна, прочувствена песен. Думите като пъстри и миризливи цветя се изплитаха на венец, занизаха се една след друга и безкрайна болка се спущаха в поток от звукове и разправяха историята на невярната Стоянова булка. Млад Стоян войник отишъл и поръчал на своята вчера доведена хубава невеста, ако го обича, да не ходи на Горгулевото кладенче за вода. Едвам Стоян се затурял и Стояница си спомнила за млад Горгул, с когото са се любили. Пременила се тя, втъкнала китка на ухо и сменци бели на рамо отишла на проклетото кладенче. Там я пресрещнал млад Горгул, младо му сърце играло, черни му очи светкали. Благолажът прекъсна и като се понадигна, рече.
Хареса ли ти се тая песен, Лазо? Лазо не отговори. Спи, рече Благолажът и се подпря на лакът. Я спи, я плаче, обади се Ставо. Да съм като него, сега бих си отишъл, вярвайте Бога, рече подигравателно Благолажът. Лазо лежеше и мислеше. Подигравките на другарите му се забиваха като остри игли в сърцето и спираха дъхът му от мъки. Тия шеговити подкачки за миг му се сториха възможни. Пенка наистина го обича, но невидени очи скоро се забравят. Вчера ме взема и ме остави да скита, ще си каже тя. И ето, тъжната история, която песента разправяше, отнесе ума му в тяхното село. Там също имаше кладенче. Той е скрито в шумака по село. Там неговата Пенка всяка сутрин и всяка вечер ходи. Мъчителна въздишка се изтръгна из Лазовите гърди. Нощта напредна и унесе в дълбоки сънища всичко наоколо. Тъпото клопатарче на магарето вече не биеше. Бялото маниче, свито на кълбо, спокойно бе заспало край догорелия огън, над който едва избухваха и гаснеха немощни пламъчета. Марица тихо подплиснуваше тъмните си води между сънливите брегове и разправяше невнятни приказки на нощта. Косачите един след друг заспаха. Огънят започна да загасва. Само Лазо не заспа. Закачките размъртвиха младата му душа и в въображението му зарисува картина една след друга по-мъчителна. Мисълта му го отнесе при Пенка, в село. Той я вижда тънка, пъргава и бяла като сняг. Тя стои на къщния прак и дълго и тъжно гледа прашния път, който се вие из полето за към далечни страни. По този път замина Лазо и я остави. Остави я за пуста печалба. Усилни годините станаха. Какво да се прави? Утре рано тя ще стане и пъргава като сърна ще иде на кладенчето за вода. Там тя може би ще намери... знае се кого. Той много я задяваше на хорото. Той е луда глава и умее. Па и Пенка, жена, може ли да й вярваш? Ето, тъмни, шумнати храсти затулят кладенчето. В тяхната зеленина се белее Пенкиното хубаво лице и по него минава смилувка мъжка ръка. Чужда ръка. Лазо се стресна и стана. Какво правя аз тук? Помисли си той и отметна ямурлук. Нощта мълчеше, само щурците тихо и едногласно църкаха: Пенка, Пенка, Пенка. Рано сутринта, когато дрезгавината на близкия ден дигна косачите, те видяха, че Лазо не беше при тях.